Отново сте с предаването на, за култура на Нюз 7 и мен Мира Кортенска. Ще продължим нашето коледно издание с невероятният разговор с българската поетеса Маргарита Петкова. До сега отговорихме на въпросите, що е любов и може би малко, що е поезия. Сега ще искам госпожа Петкова да разкаже за новата си книга «Щастлива, лекомислена и слаба». Тази книга съм е получила от нея с личен номер и подпис. Разкажи за това, че искаш книгата ти да стигне до определен човек, че му я даваш в ръката. Да, не до всеки определен човек. Всички, които се интересуват, аз знам от личен опит, че те не са малко, както се опитва да бъде наложено в обществото, че четат все по-малко и по-малко хората, особено младите. Това не е така. Реших да си направя експеримент и тази книга да не се разпространява в мрежата на тези големи книжарници, вариги и така нататък, а просто да я разпространявам по интернет. Не аз лично, мой близък човек се грижи за това и на срещи с читатели. Така, който иска да има книга на Маргарита Петкова, си я купува и я получава под съответния номер, заварен от мен, който е все пак... лично внимание. Хубаво е, да, хубаво е. Аз самата също се радвам на автографи, на това, че книгата ми е дадена от автора лично на мен. И тъй като на мен ми е мило, предполагам, че и на другите хора. И, тъй като книгата се препрочита. Ами аз не купувам книги, които няма да препрочитам. Ти имаш впечатление от срещите ти с млади хора, въобще с публиката, че те искат да си купят книга с поезия, че те четат поезия. Ами да, съвсем сериозно и отговорно го казвам. Преди една седмица имах, бях гост в литературната гостоприемница на Надя Захариева. Ами да, при положение, че премиера на тази книга е правена вече веднъж. Залата пак беше пълна. И пак книгите, които бяха занесени там, не стигнаха за всички, които искаха. Значи не е вярно, че хората не четат не, поезия. Не е вярно. Нямат нужда от любов. Дори ти ми каза, че тези хората, съвременните, са умрели за любов и взаимност. Умират си. Сега умират кажи нещо друго. Тъй като ти си един изключително нестандартен поет, една жена, която между два века, 20 и 21 век, възприемам твоето заглавие на книгата като леко иронично. Ами да, аз като... реших, че на 23 години, да речем глупости, на 55 години, реших, че мога да си позволя да издам книга, която да се казва «Щастлива, лекомислена и слаба». Никога не си била такава. Но нека публиката да го чуе, тъй като аз те познавам много давна, познавам те главно и чрез стиховете ти. Ти си една абсолютно съвременна жена, която има характер, която има отношение и която носи любов, защото разбира, че това е необходимо на другите. Ами след като на мене ми е необходимо, значи е необходимо и на другите. Е необходимо. Кажи сега за 21 век, как можеш да определиш днешната жена? Може би изхождайки от себе си. Сега аз не намирам особена разлика между жената в 20-ти и в 21 век. Защото, нали така... И как? 21 век? Ти пишеш поетични книги по интернет. Това е технически погледнато. Да, сега имаме кухненски роботи, сега имаме съдумялни и всякакви такива така екстри. Така ли го възприемаш? Аз нямам тези екстри вкъщи. Нали, имам най-необходимото, което е нормално. Смятам, че мога да си простра дрехите, вместо да ги сложа в сушилня. И да си измия чиниите, така или иначе. При три деца, нали, се сещаш, че толкова чинии изобщо са минали през ръцете ми, че вече не ги... Да, не... Е, добре, не как бягаш от тази, как да кажа, проза на ежедневието и как всичко това го смисляш с отглеждането на децата, с... Това, че ти оставаш една жена, една голяма поетеса, която,
как да кажа, събужда любов, поезия. Ами аз не бягам. Не бягам от изконната същност на една жена, да бъде майка, любима, домакиня, ако щеш. Извинявай, но ако някой си мисли, че аз просто седя така сред облаци от розов дим и музовете летят около мене, защото аз съм жена, не мога да имам музи. Нали, моите са музове. Моите са музове, да. Да, няма такова нещо. Сега, ако ми дойде стиха, докато мия чините, оставям чините, отивам, написвам си го и след това няма кой да ми свърши работата. За това говоря, за този скок от ежедневието, от прозата, от живота и към поезията. Те са паралелни. Те са паралелни. Ние по принцип живеем в паралелните светове на своята действителност. Кажи сега нещо. Ето, давам един пример. Днес сутринта прочетох един твой текст, който много силно ме, така как да кажа, активира по отношение на твоята позиция. И този въпрос не мога да не ти го задам. Сега точно в дните на Коледа, когато нашите деца се връщат от чужди университети или гастарбайтерите ни също тук идват да получат малко топлина, а други деца, които мислят в предколедно как да отидат на терминал 2, ти написа една статия, в която като майка, като поет, като човек на времето, казваш, че това е много тревожно и че ти не си съгласна с него. Кажи с две думи тази твоя теза. Тезата ми е такава. Всички знаем. Това е и статистиката. Колкото и да не вярват, тя е такава и, за съжаление, бих казала трагична. Да, ние удряме дъното непрекъснато в този демографски срив, който от години сполита България. Най-лошата година за сега по отношение на раждаемостта, за съжаление, това се превръща в тенденция, тя ще се задълбочава. Едно е, че младите хора отиват в чужбина. Но аз исках да погледна въпроса и от другата страна. Какво правим ние самите, за да ги задържим тук? Защото, ако мога да се самоцитирам, според мен това, с което нашето поколение израсна, учи мама, за да не работиш, и което беше много порочно, сега изведнъж се превърна в учи мама, за да напуснеш България, за да живееш по-добре в чужбина. И децата ти да не са българчета. Да, и твоите деца вече да... Защото който отиде там, аз имам много приятели, заминали с първите, с вторите, с последните вълни. Тези, които отидоха там, си останаха с децата, които заведоха. Нямат деца, които там да са много малко, български. Много малко от тях родиха там децата си, но те вече не са българчета. В семейството се говори на български, но когато тези деца пораснат, те отиват в съответните университети, там общуват говорят на съответния език. И когато се обвържат вече и трябва да се репродуцират, не мога да избегна тази дума, да. Техните деца няма да знаят български. Това го сподели сина на моя приятелка. Да, казах ви, че пред вас ще бъде голямата българска поетеса Маргарита Петкова. Специално правя това подчертаване. Много ти благодаря, Марги. Беше много интересно, лирично, празнично, но и малко остро накрая. Точно такава, каквато си ти. Маргарита Петкова е една голяма личност. Запомнете я. И отидете на някоя среща, да получите като мен личен номер на нейната поетична книга. А сега напред. А сега в рубриката «Преглед на културата» ви предлагам репортаж с уникалните песни на космическите гласове от България. Както и разговор с техния продуцент, господин Стоян Желев, и съвсем младата диригентка на хора, Надежда Иванова. Не за изпускане. Судение ведро небо, нади село, облачета, насред село, ра игра.
Космически гласове от България, един женски народен хор, професионален. Този прекрасен музикален проект бе стартиран през 1994 година от продуцента Емил Минев. През годините за този проект работят много изтъкнати български артисти, в това число Ваня Монева, която е първият диригент на хора, академик Николай Кауфман, Александър Текелиев, с Красимир Курчински сме сътрудничали в минута, Удоси Спасов, професор Стефан Драгостинов, Кристиян Колунович, оперните премии Веселина Кацарова и Ина Кънчева. Това дава едно немалко самочувствие на този музикален проект, заедно с всички турнета, изяви, концерти, записи, които през тези почти 20 години вече са направили името на Космически гласове от България, известно не само в България, но извън нейните предели. Има толкова много публика, която се стича на този концерт, който е всъщност фолклорен концерт. Как си го обяснявате? Напоследък в нашия забързан, космополитен, конкурентен и как още да го наречем, но в никой случай не човешки живот, ни липсва няколко основни неща. Едно от тях са нашите корени. Ние като че ли забравихме за тях, не знаем кои сме ние, откъде произлизаме, кое е истинско наше. Чуждиците навлизат в езика ни, залитаме изцяло по чужди музикални стилове и така. На мен ми се струва, че българската народна музика те първа ще има своето достойно място и по нашите радиостанции, и по нашите телевизионни канали, защото то трябва да върне на българина онова усещане за корен, за сила, за мисия, ако щете, защото без нашото си националното, българското, ние сме една прашинка в Европейския съюз. Е много звучна прашинка, много добре звучаща. Затова и аз много харесвам името на този проект, защото това не са просто едни космически гласове. Тези са от България. Нашата национална идентичност е отразена в това име и ние никога няма да се разграничим от националния характер на песните, които изпълняваме. Има един голям плюс този концерт, че освен в български фолклор, освен, че са много български композитори, които го обработват, вие сте имали доверие на много млади изпълнители и на вашата диригентка Надежда Иванова. Това ще доведе ли до някакво обновяване? Задължително. Това, което искаме да постигнем в този момент, е на първо место да използваме факта, че нашите певици владеят стиловете и звучността. Пред нас е диригентката на 26 години, Надежда Иванова, която ще ни разкаже за програмата, която изпълняват в навечерието на празниците Коледа и Нова година в Съюза на композиторите. В програмата ни тази вечер са включени творби както на големите майстори, на нашите първоучители, основателите на този жанр, като Филип Кутев, Стефан Мутафчиев, така и млади композитори, имената на млади композитори, като Ганчо Гавазов, като Стоян Пауров. Така че сме плели традицията и настоящето, сме ги плели в една симбиоза, с която да покажем, че всъщност има приемственост на
на това наше творчество, на това наше изкуство. Как звучи вашия концерт? Не може да се определи с една дума общото звучене, защото както всеки характер на човека е различен, така и всеки композитор и всяка една негова песен, негова творба, която пише, звучи различно. Изисква различно настроение, различен характер, различен подход на изпълнение. Значи цялото богатство, цялата палитра на българския фолклор ще звучи в този женски хор. Космически гласове от България. Сега, в самия край на предаването, ще видите един детски празник в очакване на дядо Коледа. Не е за изпускане. Сега започва нашата вълшебна приказка за феи. Дън-дън-дън-дън-дън-дън. Имало едно време една невероятна шарена къща, която се била ситуирала на номер 13. Ето го дядо Коледа! Намерихте ме! Заповядай, вземи си чорапа! Това е страхотно! Сега ще мога да ти раздам подаръците на всички деца. На колко години е дядо Коледа? Мисля, че той има коледни години. Той е дядо Коледа, той носи подаръци за всички деца около света. Той дава подаръци, дори каквото си получаш по писмо. А ти писмо му пишеш? Да, вече съм го писал една изтълбачка на кои. Откъде идва дядо Коледа? Аз знам. Кажи ми. Той има един знамък. Знамък, но може би идва от... мисля, че забави. А вие джуджетата на дядо Коледа ли сте? Аз съм съчковката феята на дядо Коледа, а той е джуджето на дядо Коледа, което прави всякакви неща. Кулички. Дядо Коледа. Това празнично издание на От другата страна е в своя край. Дано да сме предизвикали у вас размисъл, позитивни преживявания и удоволствия пред празнични часове. Идва Коледа, идва празникът. Усмихнете се!